Как се казвате? Мила Докторова. Вие също какво се бунтувате? Ако питат мене, но аз знам, че никой не ме пита, и просто така се го... Както си го въобразявам за свое удоволствие. Всички партии политически да бъдат забранени в България, не говоря за другите държави. И това е било през 30-те години на 20 век. И тогава се е живяло най-спокойно в България. Според вас какво трябва да се случи в България, хората, за да могат да живеят спокоен живот? Ами и това да няма партии. Всеки да си има идеология каквато иска. Никого да не преследват за идеология. Един може да каже аз съм комунист, другия да каже аз съм антикомунист. Те нека си говорят помежду си, нека си спорят помежду си и никой да не ги преследва за това. И всеки да си знае своята специалност и да работи за тая държава. Профсъюзите да си вършат работата както трябва, защото сегашните, поне времето, което аз знам, профсъюзите бяха под диктата на някаква партия, нали? Ако профсъюзите си вършат работата независимо от никоя партия, а честно и почтено, това било много хубаво. И още, най-плодородната земя на Европа е тука, а ние внасяме храни от не знам си къде. Да си хване българина земеделието, защото, откакто аз се помня, тези заслужили в борбата против фашизма селяни дойдоха да живеят в градовете. Но тях си ги влече да си обработват земята. И понеже земята се кооперира, тези хора заслужили антифашисти, нали, заслужили партизани и това, си направиха вили край градовете и там в своите вили, законно или незаконно получени вилни места, хванаха мутиката и почнаха да се отглеждат зеленчук. Да. Това е българина. Той обича земята. И може би точно за това българина се е заселил на най-плодородната земя на Европа. Аз не бих живяла в друга държава. Никоя друга държава, прекрасната Италия, но там не им стига вода. Прекрасната Испания, и там не им достига вода. А ние имаме толкова 600 ли бяха минерални извори, които така си се изтичат, че ние само от минералната вода бихме могли да продаваме на цяла Европа минерална вода и да печелим.